Казвам се Ивайло Начев, историк съм, занимавам се с история на града, с социална и с стопанска история. Казвам се Зорница Велинова, историк съм, занимавам се с социална история от доста време и в тази връзка и с стопанска история. От особен интерес през последните години за мен са индустриалните сгради. С нашия скромен, но много сплотен екип разработваме един проект, който носи наименованието Дигитален архив на индустриалното наследство. Проучваме и събираме документи, които са свързани с историята на българската индустрия. Идеята ни е да съберем документален корпус. Индустриалното наследство е от изключителна важност за градския човек, който преобладава в нашето общество. Индустриалното наследство като определящо социалната, градската, икономическата и културната среда създава определен тип идентичност. Изключително много са примерите в национален мащаб. Тук мога да спомена Общинската кланица в София, която е построена през 1932 година. Сграда с изключителни архитектурни и конструктивни достоинства. Като цяло тази кланица е била на едно добро европейско, защо не и световно ниво. Инженерната работилница на днешния Тотлебен също е интересен обект, който все още съществува и все още е в прилично състояние. Там също би могло да се намери добро решение за адаптация и за социализация. Захарна фабрика, например, е едно от най-големите предприятия и едно от първите предприятия в българската индустрия, с огромно значение както за стопанството на страната, така и за развитието на града. Давало е хляб на няколко хиляди човека в най-добрите си години. Един от най-емблематичните примери за индустриално предприятие в София е ЖП заводът, който през ноември месец 2019 година беше тотално разрушен. Блестящ пример за архитектурно изпълнение с железобетонна конструкция, с характерните за епохата оберлихти. Един архитектурен шедьовър, който пропусна шанса си да се превърне в едно живо, обитаемо и представително градско пространство. Фабриката на братя Прошек беше разрушена и от нея на практика не е останало нищо, няма и следа. Това е едно място, което така присъства в много от разказите. Било е важна част от живота на града и тя е била и едно от така много ранните и много интересни производства, които са свързани с модернизацията на стопанството, с създаването на практика един вид ново производство, с един вид нова култура. Ние изследваме и личностите, които стоят зад тези производства, зад тези бизнеси, зад тези инициативи. И по този начин се опитваме да изградим една пълноценна картина за индустриалното наследство. Изключително добър пример е началото на шоколадовата индустрия, което е поставено от индустриалеца Велизар Пеев, първоначално в София, но от 20-30-те години той измества цялото си производство в Своге. Към фабриката си построява и електрическа централа, с която дава осветление и на самото село. Едно изключително благо за времето. Производството продължава и до ден днешен. То не е спирало от 20-30-те години на 20 век да се модернизира, да се разширява и да се подобрява. Добър пример за приемственост извън София представлява регионалния исторически музей в град Кюстендил, който се помещава в сградата на бившите тютюневи складове. Кюстендил е събирателен център за тютюневата индустрия в областта. Музеят разполага с много голяма, конструктивно добре издържана, както и в архитектурно отношение, сграда, която се готви да приюти колекциите на регионалния исторически музей. Освен на чисто историческия аспект на работата ни, се опитваме да
започнем дискусия за възможните употреби на останалите индустриални сгради в наши дни, за тяхната адаптация, за тяхната социализация. Проучихме и разгледахме различни примери в Европа за подобни индустриални сгради. На практика в почти всеки голям западноевропейски град има такива примери за индустриални сгради, които в наши дни се използват и са доста добре адаптирани към променените условия. Най-вероятно, ако никой не представи тези материали, ако никой не постави тези въпроси, ако изобщо това, което ние имаме като информация, не стигне до хората, няма да има много голямо значение. Живота ще си продължи по същия начин. Но когато съумеем да го представим общо достъпно, популярно, интерактивно и покажем на хората, че всеки един от тях може да бъде пряко или косвено засегнат от един индустриален обект и че по някакъв начин тези обекти са повлияли върху живота такъв, какъвто го виждаме в момента и те ще продължат да влияят върху него по начина, по който ние го направим като общество. Това би бил наистина голям успех за нас. Тогава бихме могли да бъдем удовлетворени.